Здравейте, днес ще правя водна техника лак. За тази цел ви трябва чашка, вода, няколко вида лака, тази използвам тук 3, клечка за уши, клечка за зъби, малко хартия, тиксо, за да облепите нокътя си, лакочистител. Ето нокътя трябва да облепем от страните, а ето тук ще го изчисти с лакочистителя. Ето как изглежда по принцип тази техника. Интересна е. Така, започваме. Първо, отдолу може да видите имената на лаковете. Слагате капки, не много едри, но не много малки. Например, тук ще ни трябва втора капка бяло. Не ме предавай. Мразя го това бяло, но в момента нямам никакво. И продължавате. Може да го издърпате така в средата. И завършваме с обилна капка от бялото. Не ме предавай. Така. Ще махна лаковете, за да не ме пречат. И сега започва важната част. Вземете клечката за уши. Извинявайте, клечка за зъби. И започнете да правите линийки. Така. Сега ще направя няколко навътре. Хартията ви трябва, за да може като четката има твърде много лак по нея, да отгъл страните в нея. И сега просто бутаме надолу и се получава едно цветенце. Ето го и пръста и го потапяте. Изчакваме малко и след това обираме с клечката за уши ненужния лак. Още малко изчакваме. Този път се получи добре. Бавно махаме водата. Не се тревожете, ако по задната част има лак или тук отстрани. Нали, за това лакочистителя, за да го премахнем. И така. След това с малко лакочистител всичко се оправя. Но внимавайте да не оттриете нокътя. И ето е водната техника. Много интересен
трик за лятото или за зимата, за някои празници. Може да се използва бяло, зелено, червено, като българското знаме. Може да използвате каквото си пожелаете. И това беше от мен. Последвайте ме, моля.